този обаяк. Мили приятели, пътуваме към Снежанка, връх Снежанка. Тя с тия колелета, откъде се спускат, не мога да разбера. Е, от тук, от гората е. Не хвана тук, какво да се праща на вече? Ще падне. Няма да падне. Даже Янко атакува не е на такова високо място. В България има такива красоти. Просто аз се чудя на българите, дето ходят да търсят атракции из света. Такива атракции, дето ги в България, ги няма никъде. Не, то си има път. Има път за... до Снежанка, има с кола. Какво ще кажеш, мамо? Видя ли какви неща има в България? Да, ама толкова ще върнем. Е, последния маршрут... Е, да се върнем в Амбо. Е, ще се върнем. То ние тук какво половин час? Няма да обядам. Да. Ти искаме и на компютъра да стоим. Защото ще се върнем всички, как ще върнем. На мен не ми се е, нещо хубаво, къде ти записваме? Какво казваме? Решено лайна. Слушай, ей ти видим. Ей ти бре, халара, ще пиша. Ми хора, ама, мен не ме е страх. Тези дед ги е страх, защото не зудят да не гледат долу. Мен не ме снимай. Мен фанелата не ме снимай. Ето тук се спуска. Има от тук се вижда тезерата. Смолянски тезера. Това е, че е туристическа пътека ли? Да, има си екопатеки, обозначени. Много хубави, да, екопатеки има. Чакай, има и трето ниво. А, ами, супата. Аз ти казвам, чакай. Супата, няма какво да чакаме. Не, не, на стария лифт няма да се качваме. Аз ти казвам, защото те накара и в началния лифт. Каза, не, но пак те накара. Ето! Ре, просто ми се иска, знам, че на теб ти се иска, и на теб и на, май, на мама интереса. Ето кулата на връх Снежанка. Красота. Ето, ето по екопатеката. А ни хвани са. Да хванат са. Ако някой иска да пишка, може ли да пишка? Не е най-удачно. Не е желателно. Защото ще си кае срещу себе си. Вижте, хората берат билки, чайчета. Да. Бронз.
съм, да знаеш. Това са билкари или габари. Билкари и габари. Да знаеш, аз съм бронз 2. Ето. Берат гъби. Прекрасно. Те ги познават. Да, да. В играта, дед ме гледа да играе. Съм бронз 2. Вижте кулата! Вижте кулата! А там как се качваш? С ансиара. Там не знам как ще ме качи ти. Там е по-страшно, защото се заключваш. Да, виж кулата. В едно малко място. Да. Снежанка талон. Вижте каква красота! Свали краката. Чакай.